Намираме се в сграда, която се намира много близко до метрото на Красно село и пазара. И сега ще ви покажем да видите един много хубав апартамент с идеална панорама. Най-напред да започнем от вратата. Вратата е блендирана. Вижте колко е дебела. Ключовете са тип аблой с магнитна заключалка и така нататък. Ето най-напред едната спалня. Апартаментът е освободен напълно. Продава се във вида, в който го виждате. Паркетът е 22 мм, много висок клас. Това е банята. Има отделна душ-кабина. Вижте колко е голяма. Шкафче, ПВЦ, голяма мивка. Интимен душ. Има огледало на вратата. Отзад е както трябва. След това навлизаме. Тук странично има едно голямо помещение, което се използва за склад. Ето. Тук отгоре е стояла охранителната система, но са оставени нейните изводи. Табло. И навлизаме в един огромен хол. Това е кухнята вляво. Тя току-що е сложена, обаче така се случи, че трябваше излезе много хубава възможност за закупуване на друг имот и заради това хората просто се преместиха там. Виждате какъв клас е и абсорбатора, тека, с много големи изсмуквания на въздух. Вижте какъв огромен хол. Ето и кухнята като цяло. А това са две вратички, за които стои телевизор. Ето стойките, всичко. Тук са шкафчета за алкохол. От двете страни могат да се бутат. Там е мястото на пералнята.
Много хубави прозорци. Това тук е местото на барбекюто. Но не можа да се стигне до него. Ето и втората спалня. Има излъз на голяма тераса с много голяма панорама. Ето. Дограмата е също много висок клас. И излизаме на голямата тераса. Ето вижте, това е местото на барбекюто тук. Вижте по-голяма тераса. Част от нея е покрита. Ето и обратната част. И сега една малка панорама. Да видите за каква гледка става на въпрос. Вижте. Ето го и билата до вас. Намираме се тук до... Точно това е местото, където е входа за метрото. И вижте панорамата.